достойни родопчани! Добър вечер, скъпи родопчани, скъпи земляци! Нали знаете, аз съм от родопчани. Знаете ли? Абе, всичко знаете. Ще продължа от там, където завърши господин Цонев. България има нужда от движението за права и свободи. България има нужда от движението за права и свободи, защото всички ние сме движението за права и свободи. И ние сме и България. Само единствено в движението за права и свободи мюсюлманина Мустафа, заедно с християнина Йордан и всички религии и всички етноси можем да бъдем заедно. Само в движението за права и свободи всяка етнос, всеки етнически български гражданин, всеки от своята религия може с достоинство да отстоява своята идентичност и заедно да градим бъдещето ето на тези деца и на нашата родина. Няма друга такава партия. Затова от 90-та година насам движението за права и свободи сме защитници на целостта на нашата родина България. Движението за права и свободи сме гарант за мира, сигурността и стабилността в нашата родина. Движението за права и свободи 89-та година докарахме демокрацията в нашата родина и 30 години я отстояваме. Само че някои хора смесват власт и държава. Горския си мисли, че гората е негова. Директора на училището или някой друг там в регионалното образование си мисли, че образованието и учителите дори видите ли са негови. Да не говори и за други институции, да не говори и за други методи, с които чрез репресия на различни органи и властови позиции се опитват някои хора с сила да печелят избори. Само че в движението за права и свободи ние знаем. По време на демокрация мате, властта идва от хората, а не се взима с сила. С кой номер на тези избори? И това ли знаете? Всичко знаете. На тези избори властта идва от хората. Властта се дава от хората с номер 55. На тези избори. Те се опитват с сила да взимат власт, защото си мислят, че тази власт им се полага. Че тази власт е тяхна. Не е така. Ние всички знаем, че властта е на хората. А властовите позиции, кмет на кметство, кмет на община, народен представител, министър, са инструментите за реализиране на определени политики, само че онези, които нямат програма, нямат идея, нямат политики за реализация, те си мислят, че тази власт е тяхна. Но има и още едно нещо. Само единствено в движението за права и свободи го знаем, че властта служи за решаване на проблемите на хората. И затова нашето мото е власт за хората. Защото власт от хората, власт на хората и власт за хората. Е, нека и този път да го направим заедно. За да бъде властта за хората. Тук в Света Петка за тези избори няма много какво да се говори. Има един достоен кмет на Света Петка. Къде си бе кмете? Има един достоен кмет на Света Петка, но има и един кандидат объркан. Аз не можах да разбера, вие ако ми обясните, ще бъда много доволен. Един наш брат, наш комшия,
наш съсед, наша роднина, се регистрира от едната от големите партии, а работи за другата партия. Греша ли? Гледам, че се радвате. Има ли грешка? И този човек нещо объркан. И как ние да дадем гласа си за объркан човек? За едната или за другата партия? За БСП или за ГЕРБ? За тях говоря. Кандидат от едната работи за другата. Няма как да стане. Той ще бъде само кандидат. Кмета на Света Петка е тук. Той е от Движението за права и свободи. С кой номер ще го изберем? Ще го изберем с номер 55, защото познава нашите проблеми, знае технологията за тяхното решаване. Защото познавайки нашите проблеми в Света Петка, ние имаме доверие, можем да стигнем до него и да споделим всеки един наш проблем. А и той ги познава. Само че в Света Петка не се решават нашите проблеми. Но той ще има вратата за решаването на тези проблеми и това се нарича кмета на общината Велинград, Сергей Кичуков, кмета на Велинград, кмета! Защото Велинград има нужда от Движението за права и свободи. Кмета на община Велинград се казва Сергей Кичуков, така ли? С кой номер ще го изберем? Но освен това, Велинград има нужда и от съветниците, за да взимат правилните решения в местния парламент. И общината, като си направи добрите проекти, само че Велинград няма достатъчни средства да ги реализира. И какво следва след това? След това въпросите се поставят в централата на Движението за права и свободи при председателя. Нали така? Абе и това ли го знаете? Да. Но не само кмета на Велинград, не само народните представители от ДПС чукат на вратата на Движението за права и свободи. И други чукат на вратата на Движението за права и свободи. И ГЕРБ чука на вратата на Движението за права и свободи. Защото включиха след 2017 година националисти в управлението на страната. Вкараха омразата, разделението, противопоставянето в централната изпълнителна власт, в Народното събрание, дори и в законодателството. Приемат закони против нас, а идват да не искат гласа. Само че понякога знаете, БСП и националистите се обединяват по темите за НАТО и Европейския съюз, а всички ние, включително и ГЕРБ, знаят, че България стана член на НАТО благодарение на Движението за права и свободи. България стана член на Европейския съюз благодарение на Движението за права и свободи. И за това, когато видят зор по тези теми, те идват на вратата на Движението за права и свободи. Нали ме разбирате? Само че имаше една народна поговорка. Безплатен обяд няма. Но ситуацията помага на подготвените. Ако ги няма готовите проекти, ако ги няма правилните теми и въпроси поставени, няма как да бъдат решени. Ето за това в общините, в които управлява Движението за права и свободи, се случват нещата, а в някои други общини нищо не се случва. Трябва да има душа, сърце, открито сърце към проблемите на хората. Това е Движението за права и свободи. Само че тогава, нали знаете какво прави председателя на ДПС? Кани колегите от бюджетната комисия и единия, и другия,
Малко съм сърдит, защото го взимате от бюджетната комисия, е много добър експерт. Защото когато чувате ГЕРБ да казва, че ДПС е най-силната парламентарна група, това не означава, че ГЕРБ няма 4 пъти повече народни представители. Това означава, че количеството не е силата, а качеството. Какъв ви е проблема? Какво решавате? Затова Движението за права и свободи, по признание на най-голямата парламентарна група, е най-силната парламентарна група в българския парламент. И затова, като дойдат такива ситуации, нашите народни представители решават въпросите. Има ли още една ракия останала в заведението? Не, аз се притеснявам да не е изпил всичката. Не е изпил всичката, нали? Нека малко да почине, после ще се оправят нещата. Затова моделът е такъв, като кажем на нашите експерти, най-добрите експерти в страната, да направят една проверка на бюджета и да стигнат средствата до нашите общини, те достигат. Моята молба, моя апел е в Родопите. Няма място за хора, които са с объркани души, които не могат да кажат нищо на разума. Кандидат от една партия работи за друга партия и той самия не знае кой е. Ние сме горди и достойни родопчани и на тези избори в Света Петка ние ще гласуваме с номер 55 за кмет на кметство. Ние ще гласуваме с номер 55 за кмет на община. Ние ще гласуваме с номер 55 и за нашите общински съветници, за да се случват нещата, които се случват и в другите общини, да се случват и в нашата. Но още едно нещо ще решаваме на тези избори. Когато сигурността и стабилността на нашата родина е изисквала, някои правителства понякога сме ги подкрепили. Но когато сигурността и стабилността на страната изисква, всяко едно правителство можем да го свалим. Затова на тези избори от Света Петка и от Велинград ние трябва да подадем един мощен сигнал и към София, и към Брюксел. И да кажем, ние не искаме да властва политиката на омразата, политиката на разделението и политиката на противопоставянето в нашата родина. Затова нито един глас за друга партия. Всички гласове на тези избори с номер 55. Аз ви благодаря за отделеното време, но имаме една викторина към вас. Изборите са на 27. Следващия ден е празника. Коя е датата? 27 плюс 28? Всичко е 55. След тези избори Движението за права и свободи ще има най-малко 55 кметове на общини. Следете изборите. Благодаря ви за вниманието. Бъдете живи и здрави. Аллах здраве да ви дава. Да се грижим за нашите деца. Да се грижим за нашата родина България. Бъдете живи и здрави.